Това, че ми за квартирантка. Забавна, перверзна и много яка. Тя по природа си е забавна, но като не е пила, понякога се прави на сериозна. Йоанна е най-уникалният, умен и амбициозен човек, който познавам. She whores herself out to people in the reading center for $2 an hour, but for me, she does it for free. Cheap labor. А Йоанка е много специална в отношението си към приятелите. Тя е много всеотдайна, което е малко грешка, защото трябва да бъде малко егоист. Невероятно топъл човек, който непрекъснато може да те успокои, винаги готова за купони и много обича и много държи на приятелите си. Йоанна е доста забавен човек, душата на компанията винаги и, как да кажа, безценно зъбно колело в механизма на забавленията. Иначе много ще ми е забавно, ако това перверзно създание някой път се окаже на самотен остров, заобиколено от дългокоси блондини, рецитиращи поеми. Йоанка е една много интересна и непредсказуема личност, привидно скромничка, но изумяваща със секси танци по разни партита. Йоан е един виден представител в управлението на Люксембург. I don't know, I just love the way she is. Йоанна е един много естествен и много раздаващ се човек, който върши добро заради самото добро и който е способен да намери нещо хубаво във всеки един човек. She lets me bitch about anything and everything the whole time. Anytime I want, I call her, I bitch. She's like, okay, you bitch, let's drink. Тя е много добра, мила, винаги готова да ти помогне и като цяло е един прекрасен човек и добър приятел. Относно какво ще пожелая Некочан. Първо, бъди щастлива. Второ, продължай да пътешестваш. И трето, не позволяй на никого да потуши пламъка в душата ти. Честит рожден ден, Латашино Томодачи. Йоанки, пожелавам ти да си жива и здрава, все така усмихната, много влюбена и само най-хубавите неща от живота да ти се случат. Пожелавам ти да вярваш в себе си и да правиш нещата, които обичаш. Мило Йоанче, бъди себе си, никога не се промени. Вярвай в любовта, бори се за щастието си и не забрави колко много си обичана от всички. Ами да си жива и здрава, да не променяш нищо, защото както си така, ще се оправиш. Във всичко ще се оправиш, каквато си. I wish you lots of love, lots of sex, perverted stuff. Йоанна, много късмет, много щастие, много любов и най-вече много здраве, защото ти си знаеш защо. Да си все така усмихната и забавна, да знаеш, че това тук не съм го писала, аз се кажа спокойно, не съм сега на математик и все така добре да управляваш Люксембург. Искам да ти пожелая да прекараш остатъка от годините в университета в преоткриване на себе си, търсене на своите интереси, посвещаването им, т.е. чети си книги, гледай филми, слушай музика, защото според мен това е най-важното и затова са студентски години, прекарай време с приятели, излизай. And happy birthday. I love you so much, we love you all so much.